Ето това е Фън, момченцето Фън. Второто кученце, ето му, пъпчето. А това е Шу. Първото кученце, което Николинка роди. А това е момиченцето Шу. Момиченцето Шу. Ето е мама Ника. И те вече почват да се учат. Ох, че мелка. Фън и Шу се родиха на 8 часа. И 8 и 5. Днеска е октомври 3. 2009 година.